Ok, počni. И добродошли дечко во ова ново видео што ќе играеме со Дамјан Митков и Виктор Димитриев. На чисто го промаш. Стоп! А? Топка му дай. Ове. Да, шап. Иди мајмун ме ме заграби. Топка. Митков, не се слушаш. Бигове да чемиш. Дечки. Деве, брат. Ама ме гледаш и пак си tu до мене, да. Ама не бе, слушалките ми падна за тоа. И тоа сака да избегне. Шо е со шатган, те? Нещо много си зафркане. Ево Митков. Ме стака. Митков, уклучко контролерот, Знаеш от сега не се слуша ти? Контролерот му е изгасен, играем с статура. И затова не се слушам. Така ли, Митко? Секунду, что ты? Да, нещо интернет не падна. Исто. Брат, ми падиш слушалка. Ге! 45 секунди касне. Може Орли бере тук. Орли бере где? Който бе, Митков ли? Оно ти не зборуи на но не игра на контролерот му изгаснути и после тоа му нече много да... Не, интернетот. Чек малко. Имам 336 пинг да ебам. Тоа, ајде, Лале, бе, брат. Не, фишка ти мајчина да ебам. Го имам у видеото тоа.
Ja nimam puškата, ono mi vidjeli ste u pitek, sma, ušte u pitek. Što pravi ga? Viktor, go uzima kontroler. Alo. Idem u grč šatnom da zajebam. Dori, mi padna pinkot. Da, ne, baš skroz padna, samo skoro padna će da se reče. Ovo, Američku, mi škiri su smrdali. Obično dete ne Vili беше na školu? A? Evo babo. Vili to ovdje bili. Mitko pe wow. 152. Vidi se leće drugara, bada. Aj sad to drugta partija bez lečenja. Ajde. Mitkov, sakaš li? Pokaži to. Dečki, stavite jedan like i subscribe. Dobra, nokan. Dago. Що? Da. Aškare! To. Niko si bio da zgrabi. Bio neki. Viki! Gdje si pošao, bre? Mitko, fellow. Skroz ili malce? A mnogo promašun da. Wow. Bez... Ne, skoro... Ostavi džujicu da se pukte. Ej, beda. U balu ti izvrti, a? I nikog gonokna. Če, ama mi se rotirat skajte, beda. Ne znam što da pravim. Gdje be, brat? Im paste pink. Isto. A ne,
Gdje pizda mu? Majčina da mu go jebam. Ne! Taman tam izgleda čim ga otvoriš, bokso. Nikom gubi. Dobra. Ne. Ne, ne znam što da pravim. Reci mi se isputija da go jebam. Hello, Malfa. Storm. Що мислите ви, че в сама? Майже. Нiko se ligna. Закочи бе, брат. Kaj si da go jebam? Ne ga otvori. А ти що само не го пукаш, ба? Da съберам левел и се покача. За да отворя нещо батъл... Да се отворя нещо батъл паса да го ебам. А не ли, я не сакам да. Рано се прави. Не, бе, брат, как ме пука? По-лосно от тебе, да. Не! На колко хап си? Ай, писта! Ау, как ти убие? Воу. Ти ме... Леле ме заглави! Леле да те оттепам, дай Боже. Не, бе, брат. А Витко, що си изгасна, бе? Може трябва... Не, Чуче. бе, брат. Може чуче на утре. По-природни. На колко хап си? На, що мислиш? На 10. Да. Не се лечи, маймун! Добре. Не, се заебани, а не заебанци. Типа... Ko će skrše vija, to si vikam дека ću ubijam cijelo vreme. Ko će skrše vija. Брат, да не си ме. Може се лечам, или? Може. Pa ne znam. More, tvoj zid beše, bе, šo si ga? Не! Tvoj zid beše! Знам дека беше мој. Пешко? Как ме погони? Как ме погони ми ясно? Не. Имаш отворен зид, да. Как може да не? Не. Шо? Мора, пущено ли ти е уште? Може пущено е. Леле. На 2 хапа си. На 2 хапа. Да. Не, шо ме събиета, бе? Брат, не ми дава да бива. Първи сам, да.
A Mitko, što se zgasi? Ne, sam će zajebava tako je. Ne, bravo. Dele mi se kači pritisak. Ej, što ćeš desiti da mam? Deve, brat, kako me pogoduš, ja ne možem tebi pogledati. Mi pađe pinko do 30 da go imam. Stefan zove. Lele, сега ти да ми те кръш. Що ме изме кръшко? Нула ми изтроши. Ага. Де бе, братка? Пизда ти. Нокън. Я не ти не бил там ти. Мене, ми пратали ми това. Как много? Ле, аме нервираш тело. Оте тата бе. Да. Вие шатганото минус ми бе, да. А? Шатганото минус. Оте? Но ти много е добър. Не бе, ле, Стево, саден си. Леле, брат. Каса, Митко. Леле. Брат, дай пресвам. Леле. Толкова немаше. Да. Не бе, брат, много ми почва интернет. Колко пинки имаш? 100. Не е лош. Я един път играя с 200 пинка и зай партията първо. Да го ебам. Ау. Еле, Стево, досаден си. Така ние път на Митков е директно с снайпера до главата. Другът ми се че имам чит. Ей, що им прати, море? TNT. Ракета. Леле, сега ще се скинем. Ей, гледай, ще прати, море. Так ти трябва. Не! Не, так не трябва. Не, брат, не ми е дита. Не, бе, джабе, не ми е дита. После 100 години ми е дита. Не, сама не. 100? На 15 гап си. Шо, бе, брат, не заебава. Досани си стоя, само да ти кажа.
Да го ебам. Нищо нема сега толкова. Що е то? Що е то? Толкова. Не бе, брат, не сака да ми едита, не сака. Толкова, брачет ми! Толкова е Кай живото. пиш дека е то? Кай пиш дека е то? Я кажу толкова. Шо? Ти кажеш Не, дека е толкова живото. Леле, ова дупта. Тама, ја не го погодив, Добро, Стефан, знам, јас. Ти што ми слаб ли сум? Поек сум од тебе сега, признай. Толкова е животот. Така сте. Аромик. То, како бе 36? Ме уби! Вики, мораш Ме да уби! те уби. Не бе, брат. Толкова е животот. Пак. Што ти кажувам да ти дава? Леч, То бе, кај? леч се, леч. Нема лечење. А? Нема ли? Нема лечење. До ја деспосо да си изгледам. Леле, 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 леле. Мене ми е краток животот ми го скрати за 155 години да го ебам. Е, сега ти го взема пиштол. Не. Ми го репетираш пред мене, а? Орне. Гази. Што ми се Сто скри? хапси, море. А има лечение или? Нема, не. Ау. Това видео, че трае. Чек да видим колко време трае. 23 минути! Уж за минутки го гасам. Уж колко? Уж 20 минути трае. Не, писти. А що ме куси? Още едно ще убием и го гасам. Не! Кротък е животът, Вики. Ето го. Пизда ти майстерна. Ай, толкова. Се гледаме дечки от другото видео. Поздрави се, Вики и Сони. Чао!